Вие гледате темата на Нова. Днес с Богомил Грозев. Черно море. Едно от най-уникалните морета в целия свят, едно от най-изолираните от Световния океан и едно от моретата с най-богато историческо значение. За богатствата на дъното му, някои от които датират от далечните 12 000 години. И за библейското значение на Черно море ще говорим в следващите минути. И не само ще говорим, но ще се потопим на стотици метри дълбочина с единствената българска подводница. Черно море. Вътрешно море между Югоизточна Европа и Мала Азия. С площ 423 000 квадратни километра и максимална дълбочина от 2245 метра. Обемът на Черно море се изчислява на близо 540 000 кубични километра вода. Вода, която бавно се обменя приблизително за 650 години. Варна трафик, научно-изследователски кораб Академик за връзка. Цифром и словом, България разполага с една единствена подводница. И тя не е военна, а изследователска, мини-подводница, която се транспортира от средно голям траулер, преработен в изследователски кораб с името Академик. По-лошото е, че е на път да ги загуби. С операторът Благой Момчилов можем да се окажем последните пасажери на този уникален подводен апарат, който служи за това страната ни да наблюдава, изследва, проучва морското дъно, морската вода и морските богатства, които оказва се в Черно море са уникални. Изследователска мини-подводница PC-8B, произведена 1971 година. Тегло 5 тона и половина. Капацитет 3 души. Максимална дълбочина приблизително 250 метра. Задвижва се от 3 електродвигателя, а се захранва с 48 оловно-киселинни акумулатора. Време е да се потопим, но след кратък инструктаж. Това е главният дълбокомер в метри. Нашата пределна дълбочина е 250 метра някъде тук. Това е пилотската кутия, която командва устройството, което върти външните подводни камери, жизнеосигуряващата система, т.е. кислородните запаси, които съвсем по-малко се инжектират вътре в отсека, за да осигурят нашия живот, и запасите на химически поглътител на въглеродния двуокис трябва да бъдат разчетени за 3 денонощия за целия екипаж. Това е закон Божий. И ние винаги слизаме с този запас. Така че се счита, че в рамките на 3 дни, ако подводницата аварира така, че няма да може да изплава самостоятелно, тя първо има авариен буй, освобождава го и се обозначава къде е. Предвиден е авариен запас вода също, специален комплект за естествени нужди и така нататък. Време е да влезем под вода и да се запознаем с Черно море. Отдолу. Преди 10 000 години Черно море е представлявало почти сладководно езеро. По време на последния ледников период нивото на морето е било с около 90-100 метра по-ниско, отколкото сега. Когато се разтопяват ледниците през Босфора, нахлуват солени води и тогава постепенно се повишава нивото. Черноморският шелф, който сега се намира на дълбочина от над 100 метра, тогава е бил суша. И в момента на тази дълбочина се наблюдава сходна на нашата брегова ивица, т.е. дюни, плажове, клифов бряг. Много интересни изследвания имаше преди 5 години, когато в сондажна ядка случайно попадна парче дърво. Това беше на дълбочина на морето 82 метра. Отгоре имаше тини с мидени черупки и по тях попаднахме в песъчливи глини с парче дърво. Радиовъглеродната датировка, която беше извършена в Колумбийския университет в Щатите, показва възраст 12 000 години. Това беше възрастта на дървото. А на мидените черупки, които се намираха над него, 7600 години. Тоест ние намерихме веществено доказателство, че преди 12 000 години нашия шелф е представлявал суша, на която са растели дървета и имал растения, а по-късно преди 7600 години той вече е бил дъно на море.
Именно това откритие дава повод на двама американски и един български учен революционно да обявят, че Черно море е люлката на човешките цивилизации и арена на Великия потоп. Тази теория довежда у нас екип изследователи, събрани от откривателя на потъналия кораб Титаник, професор Робърт Бауърд, който финансира експедицията по дъното на Черно море именно с нашата мини-подводница. Там би следвало да има останки от жилища, камени, руини или нещо такова, тъй като и утайките са най-тънки там. И това имаше теория, че това е библейския потоп, всъщност е настъпил тук, когато след като се е скъсал и се отворил Босфорския канал, двете нива са се изравнили на Средиземно море и нашето ниво се е покачило за кратко време с 120-130 метра. И тогава, ако е било придружено с дъждове и да, хората са си помислили, че това е потоп отгоре. Хиляди години по-късно, историческите находки на дъното на Черно море далеч не са по-малко любопитни. И експедицията на Роб Бауърд се натъква на невероятни находки, и то от по-близко време. Българският екип открива кораб, натоварен с амфори на 2000 години. Експедицията обаче няма разрешение да вади историческите богатства. Но командир Илко Щирков прави предложение да вземе една амфора, защото е забелязал в района следи от тралове, които дърат дъното, за да ловят калкан. Ръководителят на експедицията поема цялата отговорност и му казва да извади едната амфора. Извадихме една амфора и вътре се оказаха кости от сладководна риба, деликатесна. Значи това показва, че кораба се е връщал от север на юг, пътувал е обратно за Гърция, тъй като амфорите, според един справочник, са произведени в остров Лесбос. Насечената риба, защото костите бяха насечени, е порцион на римските легиони. Суха насечена риба. Решиха, че може би е от първи век този кораб. И има спор, американските археолози твърдяха, че е гръцки, нашите археолози, че е римски. Тези действия на екипът обаче им навличат и големи неприятности. В крайна сметка, 2 години по-късно, нова експедиция се насочва да проучи потъналия преди векове кораб. Но опасенията на професор Щирков, за съжаление, се оказват верни. Незаконни траулери са унищожили старинните амфори. След 2 години отидахме и амфорите бяха тотално изпочупени. Така че имаме сега изпочупени, но научни амфори, за съжаление. Всъщност, известно е, че на дъното на Черно море има много потънали кораби и подводници. Учените от Института по океанология към БАН са идентифицирали над 100 аномални обекта. Тук са потъвали кораби преди българите да дойдат по тези земи. Ние носим отговорност за това наследство. А позволяваме то да се унищожава чрез стреляне. И до 70 метра мисля, че всичко вече е изпочупено и унищожено. И единствено остава от този отрасък по-дълбоководния, където всичко е вече съхранено. Там няма дънни тралове, няма други неща, които да разрушат. И там трябва да се съсредоточим усилията, защото ако намерим нещо, то ще бъде съхранено, сякаш е потънало вчера. Много от тези предполагаеми кораби обаче ще се окажат и боклуци, защото за съжаление морето ни е много мръсно. Изчислено е, че 70% от общото количество отпадъци, влизащи в Черно море, идват от 6 черноморски страни. Най-мръсно е по така наречените фарватери, пътя на корабите. Правим впечатление, че мониторинга е засилен в момента, но на места се намира така, честно да ви кажа, дори навътре на 60-70 на мили навътре в морето, пластмасови боклуци, изхвърлени туби, чували, особено пластмаса. Има, да. Замърсяват морето. Дали от големите реки идва, дали и от пристанищата, и от корабите, вероятно и така, но има, боклук има. Това е огромен басейн, не може да се замърси директно, но индиректно. Например, ако цяла Европа си оттича пералните машини в Дунава се влива в Черно море, в праха за пране има много фосфорни съединения, за по-добър избелваше. Фосфор е страхотна храна за планктона. Той се развива, прави бум, цъфтеж, обезкислородява водата, първо повърхностния си. Рибите страдат от липса на кислород, има много. Проблемите на рибите идват и от пряката човешка дейност.
Драленето или просто казано дрането на дъното е най-големият бич, който убива цялата подводна флора. Официалните цифри показват, че уловът в нашата част на Черно море през последните десетилетия е намалял чувствително. От така наречената трицона, или както е известно още цаца, годишно се вадят около 3000 тона. Рапани 4000 тона и миди, и то основно от ферми в морето, едва 2000. А колко са били преди години? Можем ли да направим една съпоставка с цифри? Стотици тонове, и то от хубави видове риба. Черноморската скумрия, която е изчезнала, паламут, сафрид в много по-големи количества, кефали, чернокоп, крагьос и много други видове, които днес се срещат в малки количества. Институтът по океанология към БАН, който е собственик на единствената останала българска подводница, се финансира от държавата с 1 милион на година, а реално годишните му разходи са 3-4 пъти по-големи. Институтът участва в различни евро и проекти на частни компании, например проучването, заснемането на газопроводи, разширение на пристанища и други, за да се доиздържа. Основната цел обаче на института е вменена и от европейските правила – да изучава и следи физиката, химията, геологията и биологията в българския сектор на Черно море. Мини-подводницата и корабът Академик обаче сега са спрени, защото държавата не дава за момента пари за ремонта им. Регулярен ремонт. Капитан Мариан Чолаков е на руля на Академик от 2 години, но реално има зад гърба си 36 години капитански стаж. Капитана казва, че Академик е един от най-практичните и мореходни кораби в Черно море. Това е като при колите, трябва да минеш годишен преглед. При нас този преглед е на 2 години и половина и на 5 години основен преглед, така наречения класов преглед. Това трябва да се направи, корабът ще работи перфектно, ще изпълнява задачите още 5 до 6 години. Макар да външни вида са ръждясали, всъщност те са в добро техническо състояние, ако имахме достатъчно средства за да ги поддържаме. За този ремонт все още се чака решение на Министерския съвет, който трябва да отпусне 1 милион и 100 хиляди лева. Защото дори и да спре нашата техника, ангажиментите на България за мониторинг на Черно море остават. Задълженията на България се остават, така че тогава би трябвало да бъдат наети чуждестранни учени, чуждестранни кораби, които да изпълнят тези задачи, но това ще струва многократно по-скъпо. Финансовите нужди за мини-подводницата са далеч по-малки, но тя е зависима от кораба майка. За подводницата обаче има друг проблем, още по-значим проблем. Никой не иска да я управлява, никой не иска да се научи да я управлява. 5,8 успешно на борда. И така доктор Щирков вече 30 години, от първия ден, когато България я закупува и я управлява и дори не може да се пенсионира. Заплатата на този помощник, който трябва да е с висше техническо образование, с морско образование, да бъде добър водолаз, да владее езици и прочее, е 450 лева. За мен това е проблем. Отговорността е голяма. Изисква се, както и ти забеляза, малко по-спокойна психика, да не влияе това пространство. Трябва човек да е много запален. Много запален по тая работа, защото тя е много интересна. Струва си. Струва си да запазим и малкото, което имаме. Защото едва ли има друга държава в Европа, а и не само в Европа, която има само една подводница и само един изследователски кораб. Ние реално в момента ги нямаме и дано не се окаже, че няма и да ги имаме. Защото, както казват учените, ние имаме отговорност не само към екологията, но и към историята.